Има само един празник, по-хубав от рождения ден, и това е 1 юни. Wizz Air. Сега всички можем да летим. Добре. Браво и на теб. Ето от нашата писта. Точно така. Давай сега с всичка сила. Добре. Не прави място на другия пилот. Браво. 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 Така. Заповядай си. Ето тук. Нашата писта. Добре. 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 Следващия фон. Добре. Остави го там, където е падал. Така? Давай. Така. Първата награда. И сега първата награда. Нашия пилот. Как да казвате? Точно така. Wizz Air. Сега всички можем да летим.